тук ги правим много по-добре на мултипозиционния терапевтичен стол. Всъщност този стол стои зад вас. Ще ви помоля да разкажете за него, какво представлява той. Много сложна машина ми се вижда, направо космически изглежда. Това е стол, който позволява въртене на 360 градуса на пациента в пространството. Каква е разликата спрямо обичайните упражнения, които могат да се използват вкъщи? Първо, тук могат да се постигнат много по-добри градуси на завъртане на главата и много по-точно да се позиционира. От друга страна, пък на такъв стол хората, които са с ограничена подвижност, това са всички по-възрастни хора, хора с заболявания на врата, хора с скованост в гръбнака и тяхната глава не можем да я манипулираме безопасно, тогава на такъв стол няма проблеми, тъй като пациента е смисъл. Т.е. стационарна позиция, превъртаме целия пациент, не само главата му.